ваша си персонализирана шапка всеки ден. Познайте какво си взех току-що. Без етикет, хора. Ако не познавате бранда, сега ще ви запозная. Но първо да стигна до офиса и после ще разпаковаме. Така, мисля, че вече като съм в офиса ще мога да се справя по-добре с разопаковането. Да видим какво са ми изпратили от без етикет. Изглежда доста приятно опаковано. Така, имаме шапката by itself, изчистена, черна, между другото памук според мен, доста качествена изработка. Да видим, като размер ми пасва, тип бейсболна шапка, не е снапбак, ами е страп с веришка отзад. Тук предполагам са буквите, чувствам го като клавиатура, имаме на английски и на български. Да видим какво ще си сгубя сега. Готов съм, сгубих си вече, използвах много малка част от буквите, написах доста сериозен текст и типично в мой стил си написах хаштаг най-скандалният брокер. Мисля, че шапката е скандална, мисля, че и ми ходи, може да се носи и назад, може да се носи и напред. Шапката е топ изпълнение, силно препоръчвам без етикет, ваша си персонализирана шапка всеки ден.